Искам да кажа нещо интересно, което дори на теб не съм ти го казвала. А, аз първоначално гледах едно твое интервю и си казах, тази жена е много интересна, искам да я познавам. Винаги така се случва. Когато нещо, нали, си наумя и истински го искам и е правилно за мене, виждам, че то се случва в живота ми. Така стана, че пътищата ни се срещнаха и много съм щастлива от което, защото благодарение на теб, на твоята невероятна програма Покани любовта в своя живот. Аз успях наистина така много да се надградя и любовта има много измерения. Любовта, нали, това е любовта към себе си, любовта към живота, към близките. И благодарение на теб аз успях да се науча истински да обичам себе си, да обичам живота си и благодарение на това да съм един по-добър човек и да обичам повече близките си. Показвайки тази снимка, нали, искам да кажа, че спорта е много важен за мен и за моето развитие, защото дълги години имах проблем с наднорменото тегло. Изключително ми е противопоказно да приемам всякакъв вид захар. Имам така наречената инсулинова резистентност. Работейки заедно, успяхме да установим какъв е проблема. Благодарение на работата ми с теб, мога да кажа, че трансформацията започва отвътре. Ти ме накара тогава да отида и да си направя изследвания, за да видя, нали, през целия ми живот винаги съм била на едни безкрайни диети. Нали, това сигурно много дами, нали, могат да се препознаят тук. Абе, нищо не ям и се имам излишни, нали, килограми, се ограничавам. Преди това с някакви изтощаващи диети, след това йо-йо ефект и възвръщане двойно, тройно на свалените килограми и един такъв мазохизъм на тялото си, нали, спирни лишения. Много ти благодаря за което, защото ти беше до мен в едни от най-трудните моменти. Наистина. И когато през декември загубих моя баща, ти беше плътно до мен и наистина много, много съм благодарна за тази работа и този път, който заедно с теб извървяхме през тези 2 години.